Той е влюбен в нея. Познава до детайли формата й. Обожава допира й. Прекарва около 6 часа на ден с нея. Поставил е 5 рекорда. Изключително ми е приятно, че при нас днес е най-добрият жонглер с любимата си футболна топка с Христо Петков. Не смея да те прекъсна. От друга страна, колко време може да продължиш така? 13-14 часа. Заповядай. Ще ти се... 13-14 часа. Христо, онемяла съм. Искам да ти кажа, че сигурно и други... Сигурно има много елитни футболисти, които ти завиждат за това нещо. Срещал ли си с някой? Разговарял ли си? Искал ли е да се научи от теб? Ами, специално за футболисти в Англия, където бях 2 години... Няма такава завист. Всички ме уважават, радват се, запознаят с мене и искат да ми помогнат по някакъв начин. Докато българските футболисти и президенти, и менеджери, никой не ми се обажда. Добре, мислих си, като толкова много си отдаден на това твое занимание, дали пък хората около теб не изпитват ревност? В България съм усещал това чувство. Сещал съм го и от футболисти, и от футболни диятели. Така, те чакват толкова голяма любов. И от други хора, примерно и собственици на барове или на дискотеки, които в един момент нещо се дръпват, така, като видят какво правя. И даже, примерно, не искат да ми платят или ми плащат по-малко, отколкото сме се разбрали. Има много такива случаи. Разбирам, но че си така, има някакво разочарование в теб от отношенията в България. Има огромно разочарование. Тук няма подкрепа от никъде, от никакви спортни федерации. Никъде. В Англия навсякъде ме канят и телевизии, и стадиони, и в училища. Цялото училище спира да работи. Спортната зала, всички ти седят и ме гледат и ме чакат. Но пък света е много голям.